Здравейте и добре дошли на видеоканала на фирма Itema. Всеки един съвременен офис се нуждае от принтер, скенер, копир и все още от факс. Цветът на документите не е вече лукс, а една необходимост, един стандарт. И разбира се, е много удобно всичко това да е събрано в едно устройство. Заема по-малко място, освобождава жизнено пространство, което винаги не стига в един офис. Ето защо днес сме ви подбрали за представяне едно устройство, което съчетава в себе си тези така необходими характеристики. Принтер, скенер, копир и факс или 4 в 1 и цветно. Това, което ще ви представим днеска, е устройството на Kyocera FS C2126 MFP и неговия аналог, произвеждан от фирмата Triumph Adler DCC 2726. Това е едно устройство, което е достатъчно бързо, 26 копия в минута. Скенерът му е двустранен. Могат да се заредат 50 страници и скоростта на сканирането, което разбира се е цветно, е 36 страници в минута. Самият принтер, на основата на което е направено устройството, стандартно е с двустранно автоматично принтиране. И това, което е изключително важно и го прави много добро за използване дори в средни и големи офиси, това е големият капацитет на неговите касети. Фирмата Kyocera залага на варианта, при който девелоперите и барабаните са дълготраен консуматив и е необходимо да се слага само тонер. Тонерът при него е за 5000 копия, това са 5000 копия, говорим за цветните тонери, а черните са за 7500, просто добавяме, ето, това е капацитета на черния тонер. Това естествено прави това устройство изключително с ниска себестойност на печат. Ето сега ще ви демонстрираме скоростта му на печат от сканиране. Взимаме описанието на самата машина. Виждате, двустранно си ги поема отгоре и съответно двустранно ще си ги разпечата с една доста добра скорост. Това са, ето ви, едни добри двустранни копия. И не на последно място, разбира се, и цената на това устройство. Тези устройства са реновирани, рециклирани, втора употреба, но с осигурен, както винаги от нас, гаранционен, извънгаранционен сервис, резервни части и консумативи. Отново да се върнем към консумативите. Дори оригиналните са достатъчно евтини, а когато си презареждат касетите, тогава вече тонерът става на съвсем ниска цена. От тук нататък избора е ваш.
заповядайте в нашия магазин, заповядайте в нашия електронен магазин, заповядайте в нашите офиси да видите едно сериозно разнообразие на подобни машини и да изберете машина по мяра.